Продължаваме. Има деца, момчета, внимавайте. Има червена точка, Василев, така че няма проблем. Ето ми светофара. Изключително оригинален светофар. Мисля, че може да се въведе по нашите улици. Няма да има никакви задръствания. Те са готови, нека да видим оценките на журито. За светофара най-вече. 10, 10, 10, 10, 8! Кой даде 8? Кой даде 8? Колата вече е по трасето. Кой ви пусна, бе, момчета? Нека, бе, като имате желание. Това не е кола, това е самолет. F-16. Не гледайте на трасето, гледайте в облаците. Първото препятствие го минахме. Дизайна напомня на ракетка, направена от вестник. И до един всички сме без дъх с 100 км в час. Пантер е малко по-възрастен. Етюд в стил Бени Хил. Според мен малко телефон да измама и това. Баба ли ще набие затворниците по всяка вероятност? Те ще извънат и ще кажат, че дъщеря е катастрофирала. Да плати около 7-8 хиляди лева. Как го виждам аз поне? Ще ме знам. Абсолютно си прав. Ето, бабата започна да танцува. Типичен танц на баби над 90 годишна възраст, когато си получат пенсиите. Радост от 120 получени лева. И така оценките на журито. Оценките на журито за креативност. Добре, консултирате се нещо. Опа, не са свършили. Охо, тук има подкупи. Са свършили? Да. Ето го журито, да. Тук са журито. Нацко не става. Нацко, имаш нещо общо с този отбор. Така, благодаря. Изключително симпатизирам на този отбор. И ние сме подкупени, както виждате. А сега юруш към магазините. Ще помоля журито за да може да го сложим в бидони. Ще помоля журито, той, който е дал девятка, веднага да смени с десятка. Кой е дал девятка? Сани, ти ли? Ами Сани? Еми да, така трябва, Сани. Естествено, 10, 9, 10. Аз ще ги запазя. Готови ли сте, момчета? 3, 2, 1, старт! Труден старт. Мисля, че малко повече го сили. Кода леко изчезва вече. Ами долу горе преминахме първо. Долу горе. Ето го и пилота. Той не е добре. Това е Леопард от градината зоологическата в Стара Загора. Алонсо, това не е ли Алонсо? След малко Алонсо ще бъде застрелян, за да може жената на някой от тези три мъжаги да си сложи леопардова кожа. Явно не е добре, момчето. Ще популярна и модерна. Ще му шибнат една инжекция на Алонсо. Това може и сафари да е, господин Василев. Няма представа, ама го бързаха здраво. Биха му опойка. Какво викат? Леопарда вече е отстранен. Това да не е коч, бе. Не, това е леопарда. Що се казва коч в убил? Леопарда коч. Може би това е.
Няма, не искам, ще кажеш. Може би турския коч е с такава окраска, нямам представа. Вашите оценки, уважаема жури! Готови ли сте? 9! Те даже и стартираха. Ето коч Ето Мобил. го е старта. 9 за потрасето. Изключително бързи. Първо препятствие добре.